Универсалността на баскетбола позволява още от най-ранна възраст комплексно да се развиват децата. Добър ден, казвам и на Ирена Димитрова, която е директор на дирекция превенция, интеграция, спорт и туризъм към Столична община. Здравейте и на вас. Благодаря ви за поканата. Здравейте. Зареден с много дух, много хубава атмосфера беше този материал, който видяхме от детската градина. Не искам да си говорим за това откъде дойде идеята. А трудно ли е, толкова ли всъщност е трудно изпълнението на един такъв проект? Много хубав въпрос и се радвам за това, че аз мога да дам такъв отговор, т.е. поне и институцията, която представлявам, Столична община. Раждането на една инициатива, без значение кой е инициатора, дали баскетболният клуб в случая или Столична община, се нуждае от няколко ресурса. Не на първо място от финансов, защото, както виждате, този слънчев репортаж сам по себе си го доказва, че това не е водещият ресурс. Преди всичко от мотивация и капацитет на институциите, които участват в това. Нека да не забравяме, че включването на децата от детските градини преминава веднъж през избора на родителите. Точно така. През тяхната информираност, мотивация, желание за такова включване, през актуалността и подготовката и на самия капацитет на детската градина, административното ръководство да подаде ръка не само на спортния клуб, но да прегърне идеята и да каже, че ще разтвори територията на детската градина за реализиране на такива програми. И разбира се, ние като институция, аз си позволявам да кажа, че преди 3-4 години усетихме удоволствието от каквото и да е послание, което посяхме и отправихме в детските градини, то наистина се възвръща стократно. Стартирахме с плувни спортове, с програми за туризъм, естествено изцяло финансирани от Столична община. Но знаете ли, сблъскахме се със следният проблем. Голяма част от спортните клубове, без значение видът спорт, който те представляват, понякога гледат с... Не бих искала да си послужат думата пренебрежение към детските градини, а по-скоро като за нещо не толкова високо престижно, като тяхна територия за работа и за обхват. Да, но все пак и с господин Миколаш говорихме това, че е много важно да се постави основата, а не да гоним върха от към средата, едва ли не. Между другото, нашите зрители могат да участват в разговора ни чрез страниците ни във Фейсбук. Там всеки ден публикуваме и темата си. Това, което ми направи впечатление, това, което те са коментирали, е, че повечето от тях говорят за пари. Или по-скоро казват, че парите са една от пречките. Сега, тук при една такава инициатива, какво трябва да заплащат родителите специално в тази част? Хубавото на тези програми, зад които застава като партньор Столична община, е, че те не костват ресурса на родителите като такава общност или общественост. Изцяло финансирането се поема от Столична община, от детската градина, която също има необходима ресурса за това. И разбира се, нека да не забравяме, че част от доброволчеството, макар и през професионална експертиза, се изисква от съответният клуб. И това, за което трябва да бъдат поздравени колегите от баскетболният клуб Червено знаме на ЦСК, е точно това, че влязоха в детските градини. Това е една благоприятна, но трудна територия за работа. Точно така. Защото интересът на децата и мотивацията... Знаете ли, дори и да не си пожелаваме сред тях да се родят бъдещите баскетболисти, разбира се, присъединявам се към това послание, говорим за формиране наистина на трайни навици за двигателна активност. И чест им прави, че чрез баскетбола те ще отправят
едно такова послание, веднъж, че ще получат фенове на този спорт. Надявам се да формирате и такива спортисти. Добре, желая успех отново на инициативата. Благодаря ви за това участие. Вие, уважаеми зрители, освен в страницата ни във Фейсбук Здраве, програма Здраве, може да се включите в разговора ни с въпрос, коментар, мнение, само с едно телефонно обаждане. Господин Ценов, ние си говорихме, докато течаха рекламите и филмчето, че тази инициатива, физическото възпитание, тренирането на двигателни навици от децата е една полифункционална, т.е. тук трябва да се включат различни ведомства, различни министерства, не само Министерството на физическото възпитание и спорта. Тук може би е ролята и на Здравното министерство, нека да не забравяме, на Образователното министерство. Ако искаме да имаме някакъв резултат, говоря в бъдеще, като по-добра здравна култура, по-добро физическо възпитание, то може да бъде само като резултат от съгласуваните и общи действия на тези институции, които са ангажирани с тази част от възпитанието на децата. Значи става дума за общините, Министерство на образованието, нашето министерство, Министерство на здравеопазването. За съжаление, тези мрачни статистики, които в последно време четеме и слушаме за здравето на децата, за сега няма този отзвук и този отзвук преди всичко трябва да бъде от страна на родителите. Когато родителите са като ползватели на тази услуга, те търсят и изискват от училището, от детската градина да има създадени такива условия, тогава нещата ще бъдат по-добре. Вярно е, че не навсякъде има и подходяща материална база, не навсякъде нещата са както трябва, но наистина аз искам да използвам възможността да поздравя Васил за идеята, която имат. Дано всичко да е наред и да се осъществява както трябва, защото наистина спорта, това, което каза и госпожа Димитрова преди малко, общината помага със средства. Някои клубове също създават безплатни условия, но най-опасното нещо е, че спорта се превръща в едно елитарно занимание и дано, дай Боже, да не съм прав, след години да не се изправиме пред опасността децата на богатите да са по-здрави от децата на бедните, които не могат да си плащат. Това би било много лошо. Аз, между другото, искам много да ви прочета едно мнение на Мануела Василева, което точно кореспондира с вашето и показва колко е важна връзката между родител, учители и така, но само след малко, тъй като имаме и зрителка на телефона, нека да я чуем. Госпожа Толилова, ако съм разбрала добре, добър ден и на вас. Добър ден, здравейте. Исках да изкажа своето мнение относно спорта и децата. Смея да твърда, моята дъщеря, която е на 8 години, тренира вече 4 години плуване. И съм убедена, че той е оказал много голямо влияние върху нейното здравословно състояние. Полидува страшно рядко, да чукам на дърво. И по отношение на финансите, не смея да не твърда, т.е. че не оказват голямо влиянието. Моята дъщеря на срок училищен, в училище плащат само 20 лева. Той ще не изисква особено огромни средства, за да спортува нашето дете. Доколкото ви разбирам. Вие говорихте за здравето и спорта. Това е един много хубав преход към следващата част от предаването, защото сега е време вече при нас да поканим и медицинското експертно мнение, което ще ни отговори пък на въпроси, свързани с здравето и спорта, само след минута.
доктор Елена Георгиева, при нас педиатър от Университетска детска болница. Здравейте, доктор Георгиева. Сега ще си говорим наистина за здравето и спорта. Имаме и въпрос от наша зрителка, на която синът е на 13 години. Тренира баскетбол, но от известно време след тренировки се оплаква от страшни болки в колената, ставите и пита дали е нормално това. Няма диагноза, която да може да бъде поставена по телефона. Говорихме за всички полезни неща на спорта, но за да спортуваме пълноценно, трябва да се съобразяваме и с обратната страна, с евентуално опасности. Когато се явят каквито и да било оплаквания в хода на системно спортуване, трябва да се потърси специалист. Особено ако е засегнат единия крайник. Ако се засягат и двете коленни стави, може би става въпрос за някаква временна преумора. Но ако се засяга само под колянното място, може да се мисли за септична некроза. Така че моя съвет е вашата зрителка да потърси помощта на лекар-специалист. При всички положения, даже това са все пак и симптоми. Зрителката, която се обади преди прекъсването, пък казваше, че всъщност е страшно доволна от това, че детето изпортува, защото е спряло да боледува. И всъщност това е наистина полезната, здравословната част на спорта. Кога обаче едно дете трябва да започне да спортува? Ами, доколкото виждам, мнението за това кога е удачно да се започне спортуването се променя с годините. Ето, виждам, вашите гости са започнали сериозна спорт на 15 години. А сега говорим да занимаваме децата на 4 годишна възраст. Значи, нищо прекалено. Много правилно са подходили господата, които ангажират децата с спортни занимания на 4 годишна възраст. Това са елементарни упражнения, които тях ще ги подготвят. Но вече са по-сериозни спортни занимания, според мен, би трябвало да започнат някъде след 6-7 годишна възраст. Значи, по-сериозно говорим за системни... За по-системни, да. Смята се, че около 3-4 часа спортни занимания на седмица са удачни за този възрастов период. Последната група в детската градина. Точно това е разпределени във времето, много важен въпрос, защото пък има родители, които отиват в другата крайност. Може би пренатоварват децата, поради това да фиксират вниманието си само върху това да не стоят в къщи. Което означава, че всъщност вие като специалист казвате, че едно дете трябва да спортува около 3-4 часа на седмица. Да. Разбира се, дозиране спортни занимания. Добре, като, как да кажа, ако едно дете, да речем, има травми, то е съвсем малко, как трябва да се подходи? Дали пък трябва да се набляга повече на, как да кажа, на разгряването преди самите тренировки? Ако има травми или ако има някакви здравословни проблеми. Защото ако има травми, безспорно не трябва да спортува за определен период от време, пак определен от съответния специалист. Но ако става въпрос само за предпазване от травми, тогава съответните упражнения, които се правят за загряване, са достатъчни. И аз смятам, че те, след като са разработени по специална методика, тя вече се практикува в редица страни по света, са определени и точно упражненията, с които могат да бъдат занимавани децата. Добре, кои според вас са така най-подходящите спортове за едно дете на 4-5 години? Видяхме, че баскетбол може да бъде един от тях. Говорим пак за елементи на баскетбола. Не говорим за баскетбол в неговата пълнота. Иначе на тази възраст децата вече могат да се занимават с колективни игри. Пак те могат да играят футбол, но под някаква детска форма. Индивидуалните спортове, плуването, за което стана дума. Смята се, че на 3 години децата могат да бъдат качени на ски. На 4 години вече могат да карат кънки. На пръв поглед това е един травматичен спорт, карането на кънки. Той не е толкова разпространен в България, разбира се, но децата могат да го правят. Така че